Здравейте, скъпи приятели, с поредната порция въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Петко Нихтянов, ако правилно чета името, пита относно перспективите за повишаването на шума на болидите в новия формат на правилата след 2021 година. Имаше много различни предложения, на него този звук му липсва много. Въпросът е дали има някакво решение, изобщо как стоят нещата в тази посока. Да, звука ще се промени със сигурност през 2021 година, ще се повиши, но едва ли ще достигне нивата, които имаше в предходните десетилетия. Няма да звучат двигателите като старите Cosworth или 12-цилиндровите Ferrari, 10-цилиндровите Honda и така нататък, и така нататък. Ще има просто допълнително повишаване на силата на звука, но като цяло хибридните системи ще се запазят почти във вида, в който са в момента. Просто звука ще е малко по-различен. Той сега е по-различен, честотата е по-различна. Иначе колите съвсем не са и чак толкова тихи, но да, в сравнение с онези са много по-тихи. Просто ще има малко увеличение. За добро или за лошо, звука ще бъде един от компонентите, по които се работи, и ще бъде променен, но пак казвам, няма да е чак така драматична разликата. Той ще бъде просто част от всички много, много промени, които ще бъдат направени по автомобилите, в аеродинамика, в гуми. Сега вече формати на самото провеждане на състезанието, острата реакция на пилотите, също някои предложения да се прави обърната стартова решетка, пилота, който взима pole position, да печели някакви точки, но да не стартира най-отпред, а да по-назад. Има много варианти, които обаче са съвсем различни. Та по отношение на звука, честно казано, не очаквам някакви драматични промени. Вероятно ще бъде малко по-шумно, но не много. Има и други важни аспекти на този въпрос, които са свързани с факта, че много състезания се провеждат в градовете. Знаете, че в Майами още и преди изобщо да е организирано състезанието, вече има сериозна съпротива, която е свързана и с нивото на шума на времето. В Австрия състезанието беше спряно именно с подобен довод, че смущава живота над преварата на цялата ерия там около пистата, че намалява количеството мляко, което кравите дават и така нататък, и така нататък. Тъй, че ще видим. Ще има подобрение, но не много голямо. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.